И здравейте, приятели! Аз не искам само да ви кажа, т.е. май ще е утре или нещо късно вечерта, това ще отварям. Ще си стакна всички, ще се бида краче, ще се бия. Стакна и ще се надявам да изкарам, защото едни клипове да дам за деба на карта и покажа в клип. Да. На тост няма да не идвам, защото аз ги искам. Ей тия. Сега ще ви пусна един реплей, чакайте, тост май беше. Гледайте сега. Тост го пукнах. Чакай да го дам на две. Тук ви го прецаквах с Том Стоун. Тук го прецаках пак с Том Стоун. What? Тук точно ме прецака с това. И вижте тук как му рипна тауъра. Каквото и да пуска и му рипва тауъра. Аз му удрям там зап. И айде. Чао. Даже и фърна съм щупи. Ама тия тук този път се хвърлиха. Тук много се нервих, че ми удря фаербол. Но поне с арчерките много демично набих. Яй, сега. То се прецака тук на гоблин варела. Фокин. И това е единия, сега ще ви покажа и другия. Не, всъщност беше и той с фари. Не, тук загубих. Не. И този, да. 100% е този, да. Мечоци пауър! Тук сега чурих какво му опусна. И мина. Сега гледайте ми кулата. Тауъра. Сега това тук ще мре. Ама нати ги 7 лева. Рип. Само ти качем ти помой. И гледай сега. Отзаде скелета го треп да го тауъра и арчерките. И гледай сега. Не е тук. Ето, гледайте. Значи тази сега. Така елит барбериите ми дойдат. Удрям запа. И рип.
Когато веднъж сме го правили, ама не ни е ставало. Той по принцип се прави с такова... По принцип се прави с един Golden Chest и 3 силвъра, а сега... От и тази победа, която сега съм цъкнал да гледат с Инферно Драгъна и тая по средата, от нея го спечелих втория, вчера го спечелих първия. И ще пробвам. След малко ще изиграя една битка, ама няма да е в клипа. За кран честа и така. И хора, мисля това да е край на този клип. Ако ви е харесал, харесайте го. Сложете един лайк. Напишете коментар. После нещо, ако искате да ме питате и такова да снимам. И това беше от мен. До следващия клип.